Праскови сняг и вечереши. Този камък рухна отведнъж, като взривен, каквото беше, беше. Сега съм друг, макар един и същ. Праскови сняг и вечереши. Какво ще ми говорите за те? Що този свят на танни век е грешен. Ще наследи от мене подир мен. Две праскови и вечереши. Благодаря. Какво ще ми говорите за те? Този свят от танни век е грешен. Ще наследи от мене подир мен. Две праскови и вечереши. Понеже се пиля насам натам, се нещо като камък ми тежеше. Но най-накрая се опомних сам.